Ето как се чекираме на летището. Епизод 1. Good morning. Can I see your passport, please? Добро утро. Може ли паспорта ви, моля? Of course, here you are. Разбира се, заповядайте. Thank you. Do you have any luggage to check in? Благодаря. Имате ли багаж за чекиране? Yes, I have 2 suitcases. Да, имам 2 куфара. Please put them on the scale. Моля, сложете ги на кантара. Sure. Разбира се. Perfect. Your luggage is fine. Here is your boarding pass. Чудесно. Багажът ви е наред. Ето вашата борна карта. Thank you very much. Благодаря ви много. Your gate is A12. Have a nice flight. Вашият изход е А12. Приятен полет. Thank you. Благодаря.